Здравейте хора в поредното видео на Among Us. Днес ще играем... искам да играем на... Тук има Hide and Seek. Така. За 15 човека. Ще се върнем като... почнем играта. И ето хора, вече почваме. Да видим... тук сега... Не знам дали... Вече определено кой ще... Кой? Фреди. Така ли беше това? Горе ти показва колко е близо до теб. Вече уби някой. Ето тук. Уби ме. Майко ме. Уби ме. Всички се наби. Вече свършва играта, така. 3, 2, 1. До тук. Загубихме. Да, беше много бърза игра за нас. Много просто. Да, още един път. Не, по-добре да излезем, ще се върнем с друг карта. Ето хора, почваме. Мисля, че в момента тъкмо като влезахме във втората карта, но смених картата пак на скилт. Кой сега? Гъми юмор. Сега не искам толкова бързо да му бият. Аз ще се скръпна, че Имаш таскове да правиш. Тук имам нещо. Мали. Не! Ой, това беше много близо в електрика. Взе го! Ще ходя до него. Гоните. Ще убие. Без за теб. Ето те. Не, къде си ти? Към тебе! Минате. Към теб отива. Отива надолу. Ти ме разнесе в шах. Уби още един. Към тебе! Добре. Уйдем долу. Айде, още един ще иде. Къде? Още един. Upper Engine. Добре. Хора, мисля, че след тази игра ще е по-добре да играем на... Уби ме! Браво! На карта, например, втората или третата карта за... Просто да не играем на клиенти, защото са много бързи игрите и не е интересно. Добре, направо ще се върнем като свърши играта. 5, 4, 3, 2, 1 и пак загуби. Спечелих. Добре, направо ще се върнем като почнем другата игра. Ето хора, вече почваме в нова игра, която не е клиеница. Защото на клиениците игрите са много бързи и не е интересно просто. Така. Не ми казвай. Това е го. Лаборатория. Сме по лаборатория. Къде е ума? Нагоре. Много Веднага. Да, имаш карта. След да има двама импостера. Кой уби? Ти ли уби някой? Не.
Защо се чуят към теб? Не съм аз. Ама се чуят към теб, не си го видел? Аз видях то синьо. Синьо. Да, Кой? Свето или тъмно? Светло. А ако не он? Аз не го видях. Казват, Да минава. казват, че си ти. Не съм. Казват, че си ти. Сега ќе видим. Теб ќе ти изхвърлят. Ако ти изхвърлят за нещо. Ти трябва само да воднеш. Давай. Ама, бе. Ще го казва, че си ти. Аз нищо не съм пишал. Ти си бил. Ама аз мога да ви се... Пак реактор. Виж защо? Граните. Защо толкова време го спирах? Всички сте живи още. Това е добре. Чакай, защо да саботирам? Ма ние сме тука. Защо като го саботираш? Двама умрели има. Мъртъв. И кой друг имам? Дали? Май Розовил. Този захар не помогна в главата. Всички казват. Трима човек казват така. Он ли е вече гласувах? Айде, уйде. Импостор ли беше? Уйде! Питам те дали беше импостор. Другата игра ќе видиш скришнати от теб. Добре, ай сега видим. Почваме, така. Моля. Ти си. Кой е? Не мога да знаеш. Може да съм, може да... Ай се движим Не сега. си ти. Ай се движим сега. Там ще можеш да гледаш? Тук са... Как ще трябва да направя? Ей, дали трябва всичко да маме? Значи, едно. Бе. Мати много тук това не имаше. Къде? Кой? Майко ми вече двама са умрели. Аз мисля, аз предполагам. Куатао. Предполагам кой. Кой? Това светло си. И защо предполагаш него? Шерон. Кой? Казва черно. Ще напиша, че ако не он да ви свърнем. Гласове за черно. Гласова. Добре. Черно? Да. Сега сигурно той. Така да видим. И да, он е бил. Он е бил. Че сега. Айде се движим задно. Кой? Той е нещо. Аз няма към админиум. Тяло. Тяло.
Кой беше с теб? Свето си. О, не. Вау. И... Няма кой друг. Ние само останахме. Гласувай го. Гласува ли за него? Да. Казва, че съм аз. Не казва, че си ти. Goodbye. Довиждане. Печелим. Yes. Но импостор. А? Само ние двамата сме жири. Да. Айде, три още не съм аз. Не ги няма да ме пусне. Мале, как се да не пусне двамата, а? Да. Няма да е много яко. Направо ги бием. This house I made and I'm under 160. They say he keep on evolving. How you so steady with it? They say he her pockets swollen. You gotta show me the shit. Better tell you how to do. Двамата сме. Двамата сме. Така, гледай, да няма никой до теб, като гледаш. Това е много яко. Чули? Изчекай сега. Къде сте? Къде сте? Видяха ли? Ки видим. Добре, един ще пише така. Така. Where? Каза, че сте. Видяхте? Кажахте нещо. Аз скипвам го автомат. Не съм аз. Да, бе, не си ти. Ох, толкова беше яко, че се паднахме двамата. Няма да ми стрелят. Гледай се. Няма. Да, бе, верно. Всички казват, че си. Ох, милички. Сега трябва сам да ги убия всичките. Имам изкърке. Мога да ги саботирам. Ама не ги саботирай, бе, човек. Ти е по-добре, тъмно е. Няма, аз убих светлината. Сабай кушо. Защо? Защо това? Защо казват розов и червен? Защо? Защо искат да изгонят? What the fuck? Крил май, окей. Това е много тъпо. Защо гонят? По-добре за мен, да, ама. And it's rose things died. Другата игра, ако се падне двамата. Не, ти си просто нищо няма да стане. Ами защо го направи? Облихаш се. Защо? Не ти помогна. Да. If she ran away, come back home. Just come home. Сеш да е яко да сме двамата, так му го кажах. What the fuck? Защо го напиша това? Кое? Това напиша, майка ми е умрел. Това е много просто. Да. Им трябваше да го четеш. Защо го това е на екран? Майко ми. Ага, гоним. Аз не съм... Майко ми, не, просто.
Да. Трябва да искам да се реша. Няма как. Светлините като първото. Добре. Ама оно и аз мога. Само да правим това. Правим нещо. Да го убия. Уби го. Уби го. Виждам го как лети. Скрих се. Идвам тук. Никой не ме види. Дано никой не ме види. Защо не ми караш да саботаж? Сега сме видели 100%. Шо. 28, 6, Едни май гледат на камерата. Да го убия ли? Кой? Уби го. За теб имаше хора. Нищо. За кой? За кой пеки Казва, че е червено. И ти има само един да убиеш. Нема да убивам. Саки изгоним червени и печелим. И е така. Само червени трябва да изгоним. Ай, вот е. Вот. Шо. Ред дали кабача. He doesn't. Оп. GG. Печелим. Няма да ми това. Ами добре хора, надявам се, че изгледах се клипа до край. Надявам се да ви е харесва, ако е така лайк, subscribe и до следващия клип.